Още кадри на залез. Оба, да. Помислих си, че е някакво такова и... Айде, снимай! Снимай си! Както прецениш, какво прецениш, аз снимай гребовото, когато да се снимам. Айде, сия! Косио, на шпагат си! Сега бери малко крака. Дай единия по-напред, а така. Той дига вълна след него. Е така, за да се движи по-добре. Ето слънчевата пътека. Давай, е тя. И как ти сташ мине през слънчевата пътечка? Ох, нищо не виждам тази слънчева пътечка. Дай газ, дай газ. Ми се вървим по слънчевата. Ето е как минава. Слънчевата пътечка. Той още си играе с... Снимай, Мето, как ни снима? Снима... О, умря.